Днес в базата на NetSolar правиме опитна установка и обучение за монтаж на инвертори с батерии. Два инвертора по 30 кВт, завързани в паралел и в сдвоени, така да се каже, за да могат да работят заедно. Както знаете, всяко едно от решенията, преди да ги извършиме в клиентите, ние ги тестваме при нас в нашата база. В случая това решение е за клиент, който е направил инвестиция, иска да си купи батерия, клиента има ФЕЦ и не е доволен изобщо от, знаете, положението с балансиращата енергия и меко казано изнудването, което в момента се прави от хора, които имат балансиращи мощности като батерии и начисляват огромни такси върху хората с ФЕЦове. Един от нашите клиенти е решил да си инсталира такава батерия, за да се оттърве от това изнудване. И може да видите тук как работи цялото нещо. В момента имаме 20 кВт от соларите. Всичко се зарежда в батериите и почти нищо не отива в мрежата. И до вечера цялата тази енергия, складирана тук, ще бъде изстреляна обратно в мрежата. Съвсем накратко ще ви кажа как работи това нещо. А който имат някакви въпроси, може после да попита надолу в коментарите, ще отговорим на всички. Всеки един от модулите има така наречения BMS, тази платка, която си говори с това BMU, което управлява цялата батерия, а BMU-то по този кабел си говори с инвертора, за да знае инвертора какво е състоянието на батерията. Отделно по този Ethernet кабел имаме едно устройство, което се нарича логер и което управлява цялата система. Ето такива решения правиме ние в NetSolar. Пак казвам, ако имате някакви въпроси, питайте.